Здравейте, приятели! Аз съм Лофман и днес ще играем Хари Потър и философския камък. Много съжалявам за шести епизод, в който прекъснах играта извънредно, но станаха едни бъгове и така. Та е на магическа врата. Станаха едни бъгове със самата игра и звука бъгна. Вие ще го чуете в 6-ти епизод. Смисъл, едва ли ще чуете звука от самата игра, защото на играта съм го намалил почти до минимума. И да. Сега всъщност това е Снейп. Предполагам, вие знаете кой е Снейп, де? Дарон! Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor. Не, там няма чудовище, по-скоро е пухчо. Добре, сега какво правим всъщност? Better tell me on the run. We'll be late for our defense against our class. Мишлите срещу черните изкуства. Уважаеми зрители, сега Снейп мене ще ме накара всъщност, знаете ли какво да правя? А не Снейп, пак е Куирл. Днес ние ще се научим да осветяваме. О, това е Лумус. Да. Лумус. Лумус Максима. Сега ще учим Лумус Максима. Така. Нека познаем, че пак аз трябва да го правя и трябва да е по-бързо. Ох, мамол. Как се прави такъв символ? Няма що. Даже и 50 няма ги стигна. Казвам ви. Е, добре бе. Стигна ли ги? Много слабо, господин Потър. Ей! Ай, ти го направи с мишка, бе. 150 точки за Грифиндор, обаче те още ме водят. Мисъл, Слизерин още ме води яката. А обаче тук трябва да съм прекалено бързичък. За 65 точки ще успея ли, бе? Е, успях поне. 76. Това е място, господин Потър. 10 точки за Грифиндор. Е, добре. Още веднъж, господин Потър. Нека видим какво можете. Мога да те убия. Няма да е много точно. Не е точно. Съжалявам, не е точно. Е, добре. Ако успея да ги направи 4-те урока, пак ще е добре. Ще взема повече точки за Грифиндор. Сега опитайте по-бързо. Колко по-бързо искаш, бе? Абсурд, аз тук... Така... Поне 90 и няколко точки да ги направя, пак ще са. Хайде... В началото малко се забавих доста. Почти вярно, но не е достатъчно. Добре бе! Няма значение, 30 точки, 30 точки, кой ти ги дава. Без това знам, че аз ще спечеля. Сега ще се упражняваме за Лумус. Време е за практика на магията Лумус. Последвай ме, господин Потър. О, ще те последвам. Така, гаргойлите всъщност... са за Лумус. Човек, знам какво да правя, бе. Не играй играта за пръв път. Хм...
collect your challenge stars. I'll meet you at the end. Ces sont pas bons, rasgueule. Дай, я же отварям врата. Много съм добре. Въпрос, защо пак ги събирам? Там има сейфбук. Тук няма нищо съществено. Така, сега. Алохомора. Пей на микрофона, сега. Така, гаргойл. Няма да е само един гаргойл. Така, има два гаргойла, знам това. Всъщност, много искам да видя наживо гаргойл. Да, гаргойл е тук, чака. Люмос. Люмос. Значи съм научил Лумос в първия такова. В първата част на играта. Мислех, че Лумос максима се учи във втората. Да се катере по някакви златни прахчета, честно. Това не е ли малко... прекалено много магическо. Така. Две звезди. Сега всъщност няма да търся тайната врата. Не ми се разправя да я търси, защото не ми се занимава с нея. Ей, какво имам в нея пак, Боб? Читай някаква картичка, за какво ми е? Целта ми е само да мина цялата игра, не ми е целта да събирам някакви картички. Нямам такава цел всъщност. Не съм си поставил такава цел. Поставил съм си за цел да мина играта по-бързо. Абе, максимум, мисля, че за максимум 15 епизода, метам, че ще бъде добре, да мога да мина цялата игра, но не е много сигурно дали ще е за 15 епизода. Така, още има... повече добре. Там е звездата, чакай, ей там. Ерве! Мен тук не ме ли е бараш за нещо? Така. Айде, магически асансьор на Хари Потър. Добре, тук има врата, затворим не все още, но ще отворим и нея. Така, Люмос. Нали ви казах, ще отворим и нея. Едно по едно. Лека по лека. Ще направим всичко. Първо, Лепендо. И сега Люмос. То там смяташ, че е възможно, мой човек. Прекалено много завъртялка. Прекалено много завъртялка, честно ли казвам. 4 звезди. Пак е перфекто. А, там видях 5-та звезда. Пивс! Това е супер лесен.
Бихлюго, бихлюго. Но така. Така, сега, какво следва всъщност? Да, да видим. Дойдох от сам. Нали? От сам ли дойдох? Я да видим. Да, от сам дойдох. Така. Сега. Да видим някъде трябваше да има гъргойл. Така да го кажем. Гъргойл. И ще имаше гъргойл. Или явно се бъркам. О, но, врата. Само не ми кажа, че от тук дойдох. А, не. Това жабата. А, тук има тайна врата. Какво разбрах ли? И... Има ги тайни врати. Е, какво имаше? Ето, какво имаше. Напълнена с жабата се струваше. Сега всъщност някакво си играе. Отивам да... Отивам до вратата. Някакво си играе там. Ето го. Айде. Дали ще е по-объркано преди? Така, е, там има Game Save Book. Game Save Book, паси бойката, така те изразвам. Сега, наляво, надясно, наляво, надясно, това е насам. Жабата. Тук няма нищо интересно. Сега надолу трябва да тръгна. Дали ще ги събира звездите, не се знае. Така, тук има ли нещо? Много. И тук? Не. Добре. Обаче, ей, там. Пиксити. Пикси. Тук е много тъмно. Добре, все тая няма да ида там явно. Който и сега. Това не мога да отворя, значи. Добре. Цветая. Да сега да видим натат насам. Сам защо мога ли да го скочи? Да, скочи. Който е? Мисля, че се загубих. Ами и аз така мисля. О, Боже. Ха-ха, ето къде е било. Кой има всъщност тук? Аха, ето пътеката. Ето е. Ето го пътеката. Паси лойката, човек. Аз не мога ли да прекарам по-правилно? Добре, сега ако знаят как да им да до там. Защото аз знам. Тук някъде няма. Имаше една картина и тук е те, но... Значи не е тая. Окей. Джамп! Така. Джамп. Jump, now! Все едно се сещам за Sonic Heroes. Jump, now! Така, сега трябва да идете до другата страна. Че ай следваме та светлинка, че е паднали. А, пикси. Така, аз още първата част не съм свършил. Е, стигай, няма се разкарам толкова. Заради това ли се разтикат до тук, бе? Чакай, чакай, бе. Много интересно. А, здравей, сър Николас. Здравей отново, Хар. Здравей. Я стикам, здравей. Там има гъргойл. Така, Гъргойл.
И сега какво следва, бе? Дай да видим сега какво следва. Тук има, пак ще има Lumos, я да видим. Оп, ето го Quirrell, видяв го. Мали, това ще е малко трудничко, честно ми казвам. Честно ми казвам, това ще е много трудно да го направя аз. Всъщност съм събрал много малко звезди, имам да кажа това. Трябва да има някъде още една звезда. Сигурен съм, че имаш още някъде една звезда. Само да не съм забравил за още една звезда, че става лошо. Не, в смисъл, няма да е лошо, ами то шамрънка, че не сме минали това упражнението перфектно. Добре, тук няма нищо съществено, че я взема жабата. Друго ми е интересно. Вижте как. Пушек тръгва, пушек, пушек. Ами добре. Ай, стървахме го. Нищо, ще почакаме още малко, има начин. Ще почакаме. Престои време, може някой, ако пие нещо, да пие кафе. Стопо. Както аз в момента пия кафе. Така че, да. Докато чакаме, можем да изпием по едно кафенце. И оп. What the hell? За малко да падна от тук. Не знам в колко съм... Колко съм добре стъпил тук, но да. Ре, по-бързичко е. Ай така. Ето ме, Quirrell, завърших ли изпитанието? 20 точки за дом Гриффиндор. Сега... Имаш урок по отвари. А, не, не е през Снейп. Само не е през Снейп, защото и дали той ще ми каже, че съм закъснял. И да, подземния свят. А, подземния етаж, боже, аз крих ли много. Подземния свят. Рон на входа. Добре. Ето е там е. И сме закъснели много. Ох, мама, мили божичко, аз ли съм? Так така сме закъснели, бе. Аз кога да направя, че имах практически урок за намира ставките за отварата. Не, сега с нея епша ме е епне от всекъде. Айде сега, в смисъл, спирам епизода до тука и ще го продължа следващия път, уважаеми зрители.